Русенския университет покачва оценката си от акредитацията за следващите 6 години. За предходния период тя е била 9,28, а сега е 9,44. Ректора на Висшето училище, професор Христо Белоев, заяви, че това е голямо признание за качеството на обучение в университета. Ако трябва да определим параметрите, първата най-основна задача, която ние имаме, е високо качество на учебния процес. И съвсем отговорно може да заявим, че компромис с учебния процес в Русенския университет не се прави. Тук една малка скоба, имаше публикации за някои други университети, как по какъв начин се провежда учебния процес. В Русенския университет компромис с обучението и подготовката на студенти не се прави. Ние сме давали справка, че и прекъсват доста студенти, поради това, че не могат да се справят с учебните си задължения, т.е. не се пишат оценки на всяка цена, за да продължават студентите нагоре. Високото качество на подготовка в Русенския университет е и благодарение на практическото обучение в фирми и институции в областите Русе, Разград, Силистра и Видин. Разширяваме това сътрудничество и извън тези области, където нямаме филиали, но има крупни производители. И нашите студенти там провеждат своето практическо обучение. Заедно с бизнеса ние осигуряваме една висока практическа подготовка, на високо ниво практическа подготовка на нашите студенти, за да могат те по-пълноценно и по-добре да се реализират след това, започвайки своя трудов път. Много високо са оценени също научната работа и международната дейност на университета. Ние имаме партньорства с над 500 международни институции, двустранни споразумения по Еразъм, много международни проекти, участие в авторитетни международни организации и всичко това на фона и на силното трансгранично сътрудничество, което прави университета, го поставя на една много висока позиция. Русенския университет насочва усилия и за развитието на Видинския регион с филиала си там с предприемането на конкретни мерки за участие по трансгранични проекти с Румъния и Сърбия.